времето. Ден 6. Епик. Първо този обаче. 12. Натиснете лайка за късмет. Нещо ще изпадне. Скин на Би. Две. Едно. Beautiful. Epic. Петре, митик си време. Не. Петре, обой се! Пица. Нещо безплатно. А тати с потушите ли? Нищо. Не. Айде. Вау. Ми падна. Very интересно. Аз нямам толкова пица. О, скин не е добре. Супер, скинал съм не виждам. Ще падна в кълта и ще плачеш. Такова на сърч. О, много искам сърч. Събирам за сърч, а за този още не го дават. За сърч. Охо. За сърч съм си сърч. Беше казахте, че ще ходим много, ако искаш се върни. 12 пица. Пица. Пепи, но той не се види новите бутуши. Дядо Коля не ми е давал бутуши. Просто от този телефон и тръгва, че... Не знам да го оставя. С тия ходиш на училище. Не ходя с тях на училище. Така. Айде махни го. Айде, чао. Сам дай да спра на аудио.